Драстичен ръст на заловените да шофират с превишена скорост в София. Това сочат данните на столичната полиция от началото на годината до сега. Виждате на графиката, от 1 януари до 27 март камерите са заснели около 70 000 нарушения на скоростта. За сравнение, за същия период през изминалата 2023 година те са с 12 000 по-малко, около 58 000. И още, само за ден камерите в града заснемат между 900 и 1500 нарушения на скоростните режими, най-често с между 20 и 30 км над разрешените. Какви рискове крие шофирането с висока скорост и кои са най-опасните участъци в града? Габриела Киремечийска разказва. Кола върху мантинела на Ботевградско шосе, съборен стълб на булевард Никола Петков. Десетки са публикациите в социалните мрежи всеки ден. Някои от тях от катастрофи, други с опасни маневри. Повечето от тях след превишена скорост. Шофьори дори сами се хвалят, че карат бързо. Последствията. Само за ден в София катастрофите са 20, а от началото на седмицата 156. Стойчо неведнъж е бил свидетел на опасни ситуации, както в града, така и извън него. Нямаме възпитание. Тук е за града, всеки ден това го има. Но на магистралата мен съм изпреварили от десната страна с 200 км. Заедно с столичната полиция отиваме на околовръстния път. Едно от местата с най-много нарушители. Едновременно това техническо средство заснема 16 обекта. За минути камерите заснемат не един или двама движещи се с 100 км в час при ограничение 80. Тук може да погледнем как самото техническо средство разпознава всеки един регистрационен номер на преминалите автомобили и в ляво на регистрационния номер е изчислена и скоростта на всеки един от автомобилите. Точно тук на тази отсечка е заснети един от рекордите за тази година. Мъж е минал с близо 250 км в час при ограничение от 80. Времето за реакция при движение с такава скорост е много малко и самия водач не може да прецени правилно обстановката. И допълва, че контролът е затегнат. Имаме над 10 екипа. Имаме 11 технически средства, които са така наречените стационарно преносими и още 3 стационарни камери. А сред най-честите нарушения в града са също липсата на предпазен колан, както и детско столче в автомобила.